Айтеми, които можем да сторваме са само нашите. Те ли? Как ви не Дай, бе? ай сега да ходим. Не бе, Да. сторвал Дай сега съм, да ходим сторвал сега на съм мейн работи, които съм ентренса. намирал. Дай, ти мени. О, тук има хайв. Ма, чакай сега. Опа, отляво, виж го отляво, Който е, идват бе? вас, зад вас. Който е бе? О, what the fuck? Беги, батко! Моля се кача тук. Холи си. Трябва някой да вземе хайва, защото нямаме пари, някой трябва да вземе. Вечо. Не! Не, Защо го пусна? Защо го пусна? Защо? Защо го пусна? Мамка му! Защо го пусна? You fucking piece of Има ли живи? shit!